Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Кирил Йовев, писател и предприемач съм, основател на WebSell.com и днес ще поговорим за маркетинг и ще поговорим за един много интересен инструмент, който е нов продукт на Google и се нарича Google Optimize. Сега, преди да преминем към самия Google Optimize, да ви разкажа каква точно е идеята на това нещо. Много често в маркетинговите кампании се налага ние да изпробваме различни вариации на рекламата. Тоест, да речем, че пускаме три реклами с едно и също послание, обаче с различно изображение. По този начин ние искаме да видим кой тип изображения са най-въздействащи за нашата аудитория. След като сме видели кой тип изображения са въздействащи, най-въздействащи, правим повече от тях, след което започваме да експериментираме с посланията. Тоест, на това изображение, което е най-въздействащо, ние правим, да речем, три различни послания. Различен тип послания и виждаме по какъв начин реагира аудиторията. Едновременно с това сменяме целева група, сменяме местоположение, сменяме часови зони, сменяме целева страница, начин по който се показва самата реклама и един куп неща са сега, да не ги минавам всичките. Идеята на Google Optimize е ние да можем да правим различни експерименти с нашия уебсайт с цел да направим подобрение по него и да подобрим потребителското изживяване. Сега ще вляза в него, като искам да отбележа, че преди това съм си инсталирал едно приложение, допълнително приложение, което се нарича Google Optimize. Това е разширение, разработено за Google Chrome и конкретно за този инструмент. Влизайки вътре в инструмента, остава да кликнем Sign up for free, т.е. регистрирай се безплатно. Аз съм го направил това нещо, регистрирал съм се и влизайки вътре в панела на инструмента, можем да видим, че отдясно имаме няколко възможности. Първата опция е свързана с управлението на акаунти на потребители. Втората е създаването на самите експерименти, на самите тестове. Към това нещо ще преминем след малко. Третата е да свържем нашия инструмент с Google Analytics, което ни позволява ние да видим поведенческите промени направо в Analytics. Следващото нещо е инсталирането на Optimize Snippet кода и, разбира се, започването на експеримента. Няма да ги обхождам всичките в момента, защото много ще удължим видеото. За целта просто ще премина към самия експеримент. Кликвам сега върху Create Experiment, създай експеримент и тук мога да наименувам по някакъв начин експеримент. Да речем, че желая да тествам нещо свързано с маркетинговата страница на WebSell.com. Така, кликвам върху, всъщност избирам какъв тип експеримент да направим, в случая ще бъде A-B тест. Така. Трябва да въведа, разбира се, и URL адреса на съответната страничка. За целта си го копирам, поставям си го ето тук и сега вече мога да премина на следващата стъпка. Следващата стъпка е да сравним оригинала с някакви промени, които ние ще направим. Това е нашата оригинална страница. За целта, за да направим промяна, кликваме върху нов вариант. Ще го наименуваме вариант 2. Кликваме върху бутона за добавяне. И сега кликваме тук върху Zero Changes, за да опитаме първите промени. Така, можете да видите, че вече самия плъгин, който ние който инсталирахме предварително, всъщност е този плъгин Google Optimize, той в момента се е активирал и чрез него можем да си маркираме различни части от страницата. Това нещо прилича на много от инструментите за разработка, между другото е много удобно за ползване. За целта си маркираме ето това заглавие, онлайн маркетинг и реклама. Кликвам на Edit Element, искам да редактирам само текста в случая. Така, слагам си някакъв текст, когато съм готов кликвам върху Done.
След това кликвам върху Save. Отново Done. И сега инструментът ще ме върне в тази страница. И сега Google ще почне да събира данни, данни за нещата. Тези данни ще се отразяват съответно в Google Analytics и въз основа на поведенческите данни ние можем да разберем дали тези промени, които сме направили, подобряват потребителското изживяване, дали подобряват конверсиите, дали ги влушават и така нататък. Това нещо е изключително полезно и много мощно и тепърва предстои да направя по-сериозни видеа, свързани с електронна търговия. Ще направя тези видеа, когато му дойде времето. И за това имайте търпение. Междувременно не спирайте да опитвате нови неща. Гледайте и другите видеа за маркетинг, бизнес и усъвършенстване, които правя в уебсайта websell.com, YouTube. Абонирайте се и ви благодаря отново за вниманието. Това беше моето видео за Google Optimize и ви желая спокойна вечер и до нови срещи.